от Добруджа тръгна за цяла България. Тръгнахме да съхраним достойнството си в нашата родина. Да бъдем равни като граждани в нашата родина с другите етноси. Да бъдат равни всички етноси в нашата родина. Да има демокрация в нашата родина. Чиста и свята република. Познато ли ви звучи? Ние 89-та година изпълнихме завета на апостола на Левски. Докарахме демокрацията в България, за да има чиста и свята република и всички етноси в България да бъдем равни, както той ни завеща. Обаче 27 години в това поле като че ли сме сами. Господин Цонев ги нарече реверни патриоти, обаче нали знаете Съвета на Европа как ги нарича? Фашисти. Действията им са такива. Фашисти са! Патриотите сме тук в тази зала. Патриотите са в ДПС. Движението за права и свободи. Така че за онези, които имат само форма, а съдържанието им е друго, толкова. Има едни, които са ви конкуренция. За дюшманите няма да говоря за сега, само за конкуренцията. Ние се конкурираме с ГЕРБ и БСП, защото те уж се наричат системни партии. Само че, ако им погледнем поведението, и те дойдоха и се задържат на повърхността, с омразата разделението. Нали знаете и помним всички как се създаде ГЕРБ? Нали помним преди 2 години какво управление направиха и каква коалиция, когато самите те твърдяха, че на 90% има съвпадение между програмите на ДПС и ГЕРБ. Само че казаха, с ДПС няма да правим коалиция. Тръгнаха с фашистите. Направиха коалиция на основата на омразата. И не просъществува. Така че и в полето на конкуренцията, и в полето на враговете няма усет, няма мерек, няма желание да градим нашата родина. Дошло е време пак движението за права и свободи да спаси България. Да спаси от една страна от омразата и разделението, от друга страна да спаси България от бедността и демографската криза. Имаме ясна и изпълнима програма. Всички сте я видели. И всички секторни политики в тази програма са пречупени през призмата да се борим срещу бедността и демографската криза. На президентските избори ние казахме, че ще предизвикаме промяна. И всички заедно успяхме и го направихме. Сега е ред на 26 март с номер 9 да направим така, че да реализираме тази промяна. Само че има едни объркани елементи измежду нас. Ако използваме метафората за
Движението за права и свободи. Този влак се движи с енергията на всеки един от нас. Силата на този влак е енергията на всеки един от нас. Само че в различно време можем да заемем едно или друго място в купето. Нещо повече. Ако е необходимо, ще си сменяме купетата. При необходимост, ако трябва, ще сменяме и вагона, но влакът трябва да върви. Само че тук и в Добрич ги има. Слушам. Хем се возят на този влак с нашата енергия, хем се опитват да развинтват някои винчета от декорацията. И говорят, че ще спрат влака. Как ще спрат? Да това дали е възможно? Да не ги изхвърляме в движение! Такива! Нещо повече! Там нашия приятел казва, минали са през вагон ресторанта, не са се платили сметката. Марш в движение, няма да чакаме и спирката. Има и едни други объркане. Гратисчи! Обаче, нали знаете, кондуктора ги хвана. Кондуктора ги хвана и ако бяха малко по-възпитани, поне на първата спирка щяхме да ги свалим на националната конференция. Само че тъй като бяха нагли арогантни и тях ги изхвърлихме в движение. По този начин трябва да действаме абсолютно винаги и към всеки. Защото влакът ДПС се движи с енергията на всеки един от нас. И сега в момента, в тази ситуация на геополитическа криза, на криза в политиката в Европейския съюз, в световен план, включително и в България, Движението за права и свободи в този момент има нужда от подкрепата на всеки един и от всички. Както се казваше в онзи стих. Нали го помня? Bis sensis, bis volamais. В момента имаме нужда от всеки един, от подкрепата на всеки един. Нещо повече. В момента има нужда да дадем максимум от себе си, да ускорим движението на влака, максимум от нашата енергия, максимум от нашия опит, максимум от нашите знания за общото ни бъдеще, за